Здравейте всички. За мен е удоволствие и чест да съм тука. Благодаря на Ники за това, че ме покани. И разбира се, на списание Enterprise, скрито зад екрана. Ще започна с това, че нямам самочувствието да съм голяма елана, фирмата, която управлявам, да е голяма фирма. Така че ще се опитам да споделя опит по-скоро от позицията на фирма с дълъг опит на българския пазар, вече 20 години. А иначе фирмата ни е толкова голяма, колкото и българския финансов пазар, не банков, т.е. малък. Но пък това означава, че има потенциал за развитие. Ще се опитам да структурирам говоренето си или представянето си малко по-различно, за да първо ще е малко по-кратко, тъй като май че съм единственото препятствие между вас и обеда, така че ще се опитам да не е много голямо това препятствие. И освен това, бизнеса, финансовия бизнес като такъв, дори да споделям опит как се изгражда, едва ли от вас има много хора, които изграждат подобен бизнес. Финансовия бизнес е услуга за останалата част от бизнеса, предоставя услуги на останалата част от бизнеса, т.е. аз по-скоро ще се опитам съвсем накратко да разкажа какво представя финансовия сектор, предоставя финансовия сектор, освен банковия, на бизнеса, а след това ще ви оставя време, надявам се малко повече, за въпроси, чисто практически, свързани с това как може да се структурира един или друг продукт или една или друга услуга. Може ли следващия слайд? Общо ето това са темите, по които ще говоря. Едната част, основната, разбира се, е за източниците на финансиране на бизнеса, но не по-малко важната е частта за управление на фирмените финанси, която виждате малко по-надолу. Източниците за финансиране, поне така както по учебниците пише, са долу изброените и всички те присъстват и в България. Отделен въпрос е кой как е застъпен. В България балансът е изкривен в полза на банките. Това е нормално следствие, тъй като ние сме млада икономиката, първо изграждаме опит в управлението на финансовите ресурси. Това е валидно и за всички останали централноевропейски държави, но предстои да се промени. За банките се говори достатъчно. Те също имат своите плюсове и своите минуси. Българската банкова система за мен е една от най-добре структурираните в региона. Почти изцяло частна, което също голям плюс. Има си и минус, няма опит. И в момента е стъписана от това, че изведнъж за първи път се сблъсква с сериозна финансова криза и голяма маса от необслужвани кредити. Всички сте свидетели на това стъписване, на прекалено високо, според мен, дигане на летвата на оценка на риска, на оценка на предприятията. Т.е. скочихме от едната крайност 2007-2008 в другата. Нещата ще си дойдат някъде по средата до година, вероятно, а те вече почнаха да се движат в тази посока. Виждаме, че финансирането се разхлабва поне в банките и лихвите падат. Но за банките няма да говоря повече, тъй като всеки от вас сигурно има повече опит от мен с тях. Другите възможности за финансиране през капиталовите пазари, било то през акции, било то през облигации, фондове за дялово финансиране, такива в България почти няма, или ако имате, са много малки, за съжаление. И за мен това е една ниша, която предстои да се развива следващите 5 години. Фондовия пазар, не казвам, че предстои да се развива, защото него го има, предстои да видим обеми там, защото такива просто няма в момента. Но имаше много сериозни 2007-2008 и тези, които се престрашиха, наистина постигнаха много сериозно да се листнат като дружества или да емитират облигации, наистина постигнаха изключително добър успех и това им действие беше изключително ефективно за тях. И най-накрая еврофондовете, които не бива да забравяме, и за мен е тази година, която е най-тежката година на кризата, това ще е основният източник на приход на свеж ресурс в българската икономика. Управлението на фирмените финанси, ако може следващия слайд, ще говоря първо малко за управлението на фирмените финанси и след това ще се върна за основните начини за набиране на средства. Подготвил съм две теми в случая. Едното е управление на свободния паричен ресурс. Доколкото го има в криза, то е много по-малко, но ето, примерно, Бела спомена, че такъв има и по принцип фирмите, които се занимават с бързо оборотни стоки, имат свободен ресурс.
Тези от тях, които са големи, спомена се в предходното изказване, отдавна са оптимизирали своите парични потоци и ги управляват разумно. Най-простият начин да се държат по разплащателни сметки, там обаче няма лихва. Може да се депозират за определени срокове, там лихвите са по-ниски, може да се инвестират в фондове с нискорискови фондове, инвестиращи в облигации или в фондове на паричен пазар, те носят малко по-висок доход. Има и редица други начини, с които паричните потоци на едно предприятие налични могат да бъдат оптимизирани. Общо ето виждате доходностите за различните видове инструменти, но на това няма да се спира много, тъй като в момента, като че ли пред българската икономика и българските фирми, проблема не е толкова управлението на свободния ресурс, колкото липса на такъв. По отношение на фирмените финанси ще се спра само на още един въпрос, ако може следващия слайд, е именно въпрос с застраховането или хеджирането, както казваме на жаргон, на определени рискове. Тези от вас, които изнасят в неевропейски страни, т.е. не еврови икономики, носят валутен риск. Той може много лесно да бъде хеджиран. Струва много евтино, става много лесно, може да е с фиксиран срок, може да е с неопределен срок. Обемът няма значение на практика. И наистина това е нещо, което всеки от вас, който работи с не-евро икономики, трябва да се замисли. Тук не визирам така наречения валутен риск евро-лев, защото в крайна сметка за мен България е евродържава и поне аз за себе си съм убеден, че България ще влезе в еврозоната с този курс след няколко години. Тоест за мен риска лев-евро не е съществен.